zis în nouă vreme. Lăsăm-te, scâmbi prieteni, Levski pobedi CSKA. Tu tot borți. Se dno na jedno, a CSKA zagubi от Левски с един на един. От CSKA съм. Аз съм от Астрикс. Сините се опънаха на лидерите в класирането, въпреки скандалните промени в ръководството. А, освен промените, скандален е и новият треньор на Левски, Вили Вучов. Кой бе? Глупост. Един кратък негов видеопортрет. Той е много спокоен човек. Най-спокоен. Може да се бърка с някой друг. Няма лойка да си играе този мач тук, след като има допир на футболист или съдя, или няма значение кой, има човек влязъл от публиката миналия мач с Нефтохимик. Един мач наказание, къде се знаеш, че мач е за купата. В последните 4 мача на Герена Галин Маскарев е свирил 3 загуби на мач. Дори също такъв Тапунгер, като този човек, който беше там по средата на терена. Аз затова казах не случайно. Ако ги сложа долу на бесилото, аз ще им ритна столчета, да знаете. Абе не знам столчета дали рита, ама вижте какво прави с седалките на стадиона. А ето как се отговаря на зекваш журналист. Дай, по-бързо, дай, мина един час, докато го покажеш това нещо. Не съм го видял, не мога да го коментирам. Не съм го видял, не мога да го коментирам. Честито да не е. Ей, няма такъв човек. А види да внимава какви ги върши, защото агитката е безмилостна, а и ние от господаря на ефира също дебнем.